В 10 часа започват церемониите и тържествата, посветени на Деня на София, 17 септември. Затова в началото на нашето предаване е един стегнат разговор с Борис Бонев, независим член на Столичния общински съвет, съветник, но и водач на листата, кандидат в съветническата листа на коалицията Продължаваме промяната, Демократична България, Спаси София. Инфарктна седмица за общинарите в столицата, господин Бонев, беше тази, която завършва. Здравейте и добре дошли. Здравейте и честит празник на София. Най-важното нещо, бюджета на столицата за тази година. На косъм мина той, може че София да остане без бюджет, и затова въпросът е колко важно е, че все пак план сметката беше приета. Всъщност, ако направим един внимателен анализ, ще разберем, че може би не мина на косъм, а си беше предвидено да мине по начина, по който това се случи. Така както всички предишни години патерицата на ГЕРБ, а именно ВМРО, си ги подпираше тогава, когато трябваше да се взимат решения за харчене на много милиони, какъвто е случай с бюджета. Патриотите бяха по-опозиция от вас. Точно така, и тук, нали, спокойно всеки един може да попита, ако някой е толкова сериозна опозиция и накрая се извърта на 180 градуса и гласува за бюджет, който е критикувал така остро, какви са били стимулите да направи това? Например, появи се тълкуване, че една от причините бюджета да бъде приет с гласовете на ВМРО е факта, че бюджетът за транспорта, така наречената икономическа рамка, не беше приета и беше отложена, а тя предвиждаше за единственият останал частен оператор на автобуси в София да се намали цената, която му се заплаща. А същия този оператор взе доста линии на тази концесия 8 годишна след доклад именно на председателя на ВМРО Карлос Контрера. Тоест, можем доста така схеми да се опитаме да разплетем, свързани с гласуването. Термина изтъргувал ли? Не съм сигурен. Може би е бил стимулиран. Може би имал стимули, може да са били иначе всякакви стимули. Иначе официалната версия е отговорност към гражданите, разбира се. Защото в противен случай няма да заработят новите детски градини и 2000 места невярно за деца в София. Знаем този въпрос колко е чувствителен. Това се оказа невярно. Има и становище на Министерство на финансите, според което ако се откриват допълнителни групи, детски градини, училища, се променят така наречените натурални планове от Министерството и съответно могат да бъдат отпуснати пари. Но това, което аз задавах като въпрос по време на всичките дискусии, когато ние бяхме обвинявани, че едва ли не само Демократична България и Спаси София ще бъдем виновни, ако не се приеме бюджет, нищо, че ние имаме само 12 общински съветници. Нямаше такива критики към БСП, нямаше такива критики дори към ВМРО, които иначе временно се правеха на опозиция. Това, което ние коментирахме, нима 10 000 деца не бяха извън детските градини и миналата година, когато имаше приет бюджет. Нима жълтите павета се случиха в ситуация без приет бюджет. Напротив, имаше приет бюджет и въпреки това жълтите павета бяха наредени криво. Общината с приет бюджет загуби 200 милиона за канализация. Общината с приет бюджет прави всичките си некачествени ремонти и общината с приет бюджет толерира фирмите за почистване, които получават по 250 милиона годишно, да на практика да не чистят и София да е потънала с боклуци и да има преливащи кофи навсякъде. Тук възниква въпроса, кое е по-лошото? Защото избираме очевидно от неприятни опции. Знаете, да, често се казваше в рамките на това управление, по-добре не пипайте нищо, за да не го развалите, отколкото да правите ремонт на ремонта. Вие, това е. Вие казахте още от същото. Това е бюджета, но още от същото. Значи ли обаче това, че сега на изборите няма значение кой ще спечели, след като бюджета и още от същото са гарантирани с това гласуване на последното заседание? Редовно, делово заседание, защото днес ще имате и едно тържествено. Не, напротив, има голямо значение кой ще управлява София след изборите, защото ние вече сме в процес на подготовка на бюджет 24 2024 година, а който няма да има нищо общо с това, което толкова години ни се предлага от сегашното управление. Всъщност бюджета не е просто едни цифрички, плюсове, минуси и една капиталова програма. Бюджетът, в бюджета се залагат реформите. В бюджетът се залагат приоритетите. Какво означава това? Ако кажеш, че приоритет ти е образованието, например,
но в бюджета ти не си заложил достатъчно средства за образование или по никакъв начин средствата за образование не се различават от тези, които през предишните години си залагал, значи ти просто лъжеш и това е просто публичен пиар. Така че бюджетът е изключително важен инструмент за управлението на града. Няколко месеца ще се наложи да изтраем с бюджета, който се прие сега на предишното заседание на Общинския съвет, но много бързо ние ще подготвим, включително и по нов модел, бюджета за 2024 година. Разбира се, има значение кога държавата ще приеме своя бюджет. Надяваме се, че този път няма да имаме подобна безпрецедентна ситуация. Лятото, август месец, ние да приемем държавен бюджет. Доколкото можем да съдим за това по думите на министър-председателя академик Николай Денков и на стабилността на парламентарното мнозинство, е също в процес на работа по бюджет 2024. Това е чудесно. Който влезе в приоритетите на управляващите и би трябвало по закон да се движи в рамките на тази парламентарна сесия. В такъв случай можем да очакваме, че този бюджет на София, който приеха управляващото мнозинство на предишното заседание на Общинския съвет, ще трябва да го издържим само няколко месеца. Добре, да попитам тогава с поглед към предстоящите избори, защото те все повече наближават. Как се готвите при положение, че основният ви опонент е неясен? Каза, че трябва да мине ретроградния Меркурий, лидера на ГЕРБ, за да обяви кандидата за кмет на София. И ретроградния Меркурий мина някъде към 5 часа в петък, след обед. Така, поне астролозите изчислиха, но ние към днешна дата не знаем името на този човек. С кого се каните да се дуалирате в Първо, ние излязохме на терен и обявихме нашата кандидатура за кмет и обявяваме екипа вече от няколко месеца. И това много ясно показва, че нас не ни е страх да застанем очи в очи с хората на улицата, да отговорим на всички въпроси, които те имат и да ги убедим, че ние сме правилният избор на местните избори. ГЕРБ демонстрира за пореден път първо неуважение към избирателите в София, крейки до последно своите кандидати, така не давайки възможност всъщност тези кандидати да бъдат добре проучени, да бъдат зададени всичките неудобни и удобни въпроси, които могат да им бъдат зададени. Може би разчитайки, че хората гласуват само единствено по партийна линия и всъщност няма значение кой е кандидата. Този тип отношение ние никога не сме го възприемали, няма и да го приемем. Но всъщност ние, това, че няма опонент от ГЕРБ, за нас не е проблем. Защото нашата битка е срещу цялостният модел на управление на ГЕРБ. Модел, който се изразява и в некачествените ремонти, и в мръсния град, и в нагласените обществени поръчки, и в разпадащата се инфраструктура на града, и във всички онези далавери, корупционни практики, които и ние, и журналисти, и много други хора сме разкривали през годините. Остър сте критиките. Няма ли да ви се наложи обаче да оберете малко този остър тон, защото с глобката тази грозна дума се наложи, трябва да работи на национално ниво. Ние споменахме за националния бюджет и за връзката му с бюджета на София. Тази кооперативност в Народното събрание между Продължаваме промяната, Демократична България, ГЕРБ, СДС, а с гласовете на ДПС, разбира се, това е много важно и за промените в Конституцията. Не трябва много да се изпокарват трите субекта, ако целите са големи и национални. По повод на местните избори ще ви е малко сложна задачата да спорите в необичайно критичен тон. Не, абсолютно няма да ни е сложна задачата. Нашите партньори бяха информирани още в началото на преговорите, които водим, че Спаси София компромиси с ГЕРБ няма да прави. И поради тази причина ние нямаме абсолютно никакво намерение да пестим каквато и да било критика, стига разбира се тя да е аргументирана. Аз твърда, че нашата критика е аргументирана срещу ГЕРБ, срещу начина, по който те управляват София. Казвате, много съм остър. Всъщност в момент съм доста обран. Доста съм обран спрямо това, което бих искал да си отпусна душата и да кажа по отношение на огромния пропилян потенциал на София през всички тези 20 години. Мога да бъда много остър, когато си припомним за, например, катастрофите, които се случват в София, за това, че деца и възрастни ги блъскат на пешеходни пътеки в самия център на града, на малки улички, на където не би трябвало повече от 30 км в час да се вдига скорост. И ако не може това да се гарантира заради дисциплината на шофьорите, има инфраструктурни мерки, по които това нещо да се случва, но нашето
община, единственият начин, по който разбира пътна безопасност, е да слага знаци 30, въпреки че от години говорим и повтаряме какви са инфраструктурните мерки за подобряване на пътната безопасност. Значи, кога става въпрос за човешки животи, кога става въпрос за милиарди откраднати, кога става въпрос за пропилян потенциал, когато става въпрос за факта, че София през последните години изостана от своите конкуренти в Европа, а не ги настигна, тогава всъщност в момента моят тон и моето отношение и отношението на Спаси София е изключително меко. Изключително любезно спрямо тази шайка, която управлява града вече толкова години. Спаси София ли говори така, или цялата ваша тройна коалиция в София? Защото виждаме един много обран Васил Тързиев, който не критикува направеното до сега, предпочита да представя това, което смята, че трябва да се направи, своите идеи, мечти, както той ги нарича. Демократична България също не са влезли в остър спор с ГЕРБ, може би защото все още няма фигурата на кандидата за кмет. Да не се окаже, че вие сте най-възмутени от цялата тройна коалиция? Със сигурност ние сме най-възмутени. Нужната база. Със сигурност ние сме най-възмутени, но имайте предвид, че с Демократична България, тъй като те имат и действащи общински съветници и районни кметове, изключително много критикуваме ГЕРБ. Не случайно и пресконференцията, която направихме за бюджета, беше с господин Бойко Димитров, общински съветник от Демократична България, и той доста остро и аргументирано се изказа против бюджета. А по отношение на господин Тързиев, първо, не е нужно абсолютно всеки да бъде острие. Напротив, смятам, че с него много добре се допълваме. Вие сте лошото ченге, той е доброто. Смятам, че много добре се допълваме, защото човек трябва да бъде естествен. Той е човек, който изключително много е градил през живота си, помогнал е на много хора, и подходът му е конструктивен, добронамерен. Нашият е конструктивен, остър. По този начин двата подхода се допълват и накрая имаме най-добрият отбор, който може не само да спечели изборите в София, но и най-важното да управлява града. Така че аз съм убеден, че това ще се случи. Буквално от първите седмици хората вече да виждат промяна в начина, по който изглежда София, в начина, по който част от процесите се случват. А в края на мандата съм сигурен, че ще бъдат изключително доволни от положените усилия и резултати. Буквална е тази вяра, с която тръгвате в изборите. Подготвени сме. Няма да се учим те първа. Това е голямата има разлика. Има политически субекти, които тръгват с убедеността, че ще загубят. Има и такива. Ако ще се участва за избори, се участва за победа. Пораженчески умислене и подход на нас не ни приляга. Но имате и този проблем, че така наречената градска десница не е единна в случая, тъй като има още един кандидат, който представлява Синьо София. Това са онези, които не понесоха десе миналото на фамилията на господин Тързиев. Какви са данните социологическите, с които разполагате? Ще бъде ли това проблем за представянето ви в предстоящите местни избори? Защото на национално ниво социологията все още не мери така категорично, но една преднина на ГЕРБ пред ППДБ си се запазва и така даже леко се разтваря ножицата на едни около 6%. Аз не мисля обаче, че в София тази социология е приложима, защото хората тук много добре виждат какви са видимите резултати от управлението на ГЕРБ и те не са доволни, искат много повече и много по-различно от това, което се демонстрира до този момент. Колкото до Синя София Вили Лилков, жалко е, че господин Лилков, който има достатъчно опит в Общинския съвет, т.е. познава как функционира системата, допусна поредно разделение на демократичния вод в София. Знаете, дори аз имах достатъчно аргументи да кажа: не, гледайте си работата, няма да се обединяваме, пускаме се сами. Само че тук беше момента да се демонстрира отговорност. И смятам, че в едно обединение като нашето, всеки може да намери своето място. Разбира се, че не всичко всеки е щастлив. Разбира се, че има много причини, по които да се критикуваме взаимно. Но ако ти нямаш една по-висша и по-голяма цел, която да следваш, тогава вече започва това раздвоение, т.е. разцепление и разслоение. За мен това беше грешка от страна на Вили Лилков. Може би той е бил подведен. Сега, от тук насетне, аз лично не очаквам, че това обединение тяхно Синя София ще представлява какъвто и да било за управлението на София. Първо, защото господин Лилков за 15-те си години в Общинския съвет, аз честно казвам, не се сещам да го свържа с нещо голямо и полезно, което да се е случило с града. И второ, когато зад него застават хора като Кот и Петър Москов, още повече смятам, че тук по-скоро говорим за един фосил от миналото като конструкция, отколкото за бъдеще. Във всеки случай няма да е лесно на първия тур.
Ако не беше, ако вижте, ако беше лесно, нямаше да е интересно. Така, те пък че... го наричат дава невъзможност на избор на десни хора, които не виждат Васил Терзиев като своя кандидат. Завършваме, защото знам, че трябва да присъствате на тържественото заседание в 10 часа на Столичния общински съвет вашето обещание на софиянци. Днес за празника и разбира се с оглед на изборите, макар че до изборите има толкова много време и цял месец на кампания за обещания. Знаете ли... Каква ви е мечтата за София? Нека така да попитам. От 14 години с моите съмишленици работим, за да можем София да я превърнем в град, с който истински всеки един от нас се гордее и в който всеки един от нас с много любов, с много желание работи, създава семейства и избира да остане. И най-важното, мисля, че всичко това е напълно постижимо. И то постижимо в много кратки срокове, така че според мен най-доброто тепърва предстои за нашия любим град. Ами в деня на вярата, надеждата, любовта и тяхната премъдра майка София, да се надяваме, че надеждите са достатъчно премислени и комбинирани с вяра, работа, да, и с мъдри решения. Благодаря ви, желая успех на вас и на колегите ви. Днес на тържественото заседание, надявам се, малко по-спокойно да общувате, защото имаме така една емоция, която ни остана от четвъртък, когато приемахте бюджета. Вижте, на няма София, лошо. Всичко това е беше... орган по дебати и политически орган е Общинския съвет, така че такъв тип разпалени дебати са си напълно на мястото там. Да, всичко беше с много остра политическа полемика, почти до инфаркт можете да докарате софиянци пред празничен. Борис Бонев, независим общински съветник в Столичния общински съвет и водач на листата на коалицията Продължаваме промяната, Демократична България спаси София за предстоящите местни избори.